Атанас. В този клип искам да ви кажа, че ще направя giveaway на всеки 10 абонат. Точно така, на всеки 10 абонат. Този giveaway ще е на 3 смартфона. Точно 3. Нека да преминем към тях. Първият ще е Sony Xperia E. Както виждаме, имаме само да го обърна, че да внимавам с тях, че са доста скъпички. Така. Както виждаме, не се вижда много, защото нещо камерата, нещо я бях разбазикал и нещо трябва да го правя. Така. Отзад също пише, трябва да пише нещо така. 3,5 инча. И общо взето е така този телефон. Нека да го оставим и нека да преминем към следващия, който е Huawei Yatseng U511. Този е доста по-хубав според мен, но не съм ги отварял, ще ги отворя накрая, когато вече представя победителите в giveaway. Че той е 4,5 инч. Ако може нещо да фокусира тук. Не може. Но ще ги отворим по-късно. Също така и той е с Android. И последният, който според мен не е за изпускане, е LG Leon. Точно така, LG. Ето го. Така. Нека да ги остава така, тук и трите телефона. Да може да се виждат. Така. Тези три телефона. Всъщност и тези всички са от Viva.com. Точно така. Закупени са всичките от Viva.com. Така. Ето ги самите три телефона. LG Leon, Huawei Yatseng U511 и Sony Xperia E. Така. Това бях аз, това бяхте вие и чао!